моите карамелчета. Ще се мия зубите, почва ми се държат рътина. Така. И ми падна зъб. Вижте колко е голямо разстоянието. А преди беше така. И помислете си, че ето този зъб. Това е зъб. И сега да го сложа така. По-малко разстояние. Сега го махаме. И вижте, седна ми падна зъб. Не седна да е, той си ми падна. Чакайте да си позволя коментарите. Какво се вижда? Вече мога да пишете коментари. И сега ще ми видите страшната ми рутина с швидък просто. Ето ме. Сега нека да вземем и масажора. Ето, вземаме го. Сега в една вряла вода за малко. И така, приятели, чао за малко. И връщам се. Ще правя загрявка навънка леко. Ама ако ми дадат, защото така просто не ми е позволено. Топ. Кой ми ще червил да си така? Маската е Cute Rosing. Така е, това съм си я кръстила. Или червен червил черешка. Това си му името, така. Моят канал е от 8 години. Еми добре, аз избирам един от карамелчетата, който ми го каза. Много цветно бе, ама тук на камерата не се вижда. Иначе на огледалото се вижда тук. Dangerous. Пишете долу в коментарите да знаете английски. И ще имам едно видео, където ще таковам бери ротове. Аз си не ги издавам бе. Само да ви кажа. Фрули фрула. Елефанте си. Нещо си. Сега
отивате с мен навън. Айде, аз ви чакам. Тук съм вече. Малко чорвава съм, но първо правим упражнението преди всичко. Аз направих точно обратно. Взимай си зъбите и така. А то трябваше първо упражнение да си я правя, както сега го правя. Не. Forever, Windsor, Chords. Знаете ли да го този танц? Първо ще го изслушам и възпозна. Малко буксуня. Ай, тази мъркучик. Сега съм и полетя, защото съм спитнал с тях. Малко гимнастика да направя. Видяхте ли много ми на канала? Въпреки че съм изрезала най-добрата ми приятелка, която се казва Вики. Но не знам. Защото тя е много голяма, а тя не може да се увеличи. Трудно може да се увеличи. Ай! Тук па има пчела. Тя ще си избяга. Ай, има пчела. Имах нас. Хора, имам още да ви показвам за облеклото ми, за всичко. Айде, елата с мен. Първо почвам да се решиме. И после да спрем гризо косата. Бъдете ютубър като мен. И гледайте Криската Productions. Защото Криската има нова песен. Наистина супер яка е. Точно като излизам рано, ставам хремава. Защо? Навънка. Като излизам навънка рано, ставам хремава. Защото аз не говоря разбирателно, заради това ви го казвам направо всичко. А не думичка по думичка. Айде
Хайде сега да преминем към облеклото. Ела да смени за облеклото.